свят, често белязан от конфликти и противопоставяне, приемането на стоическата философия предлага мощен и мотивиращ път към личностно развитие и самоусъвършенстване. Днес ще ви покажа как да обработвате потенциалните конфликти като възможности за личностно израстване и вътрешна сила. Винаги трябва да помним, че истинската сила идва отвътре. Поемете контрол върху емоциите си и ще откриете, че сте много по-способни да се справите с предизвикателствата. Визуализирайте спокойствието на океанските вълни, които никога не биват развълнувани от бурята. Във всяко предизвикателство се крие възможност за израстване. Приемете това като възможност да изкачите планината на живота и да видите света от нови висоти, както прави алпинистът с поглед към долината. Не можем да променим всичко, което се случва около нас, но можем да приемем тези неща и да се фокусираме върху това, което можем да контролираме. Като течаща река, която нежно преобразува ландшафта си, така и ние можем да се адаптираме. Съхранете фокуса си върху логиката и разума, вместо да се поддавате на емоциите. Помислете като играч на шах, който винаги прави най-добрия ход за своята продължителна стратегия за победа. Останете тук и сега. Бъдете напълно присъстващи във всеки момент. Медитирайте и открийте силата на момента, докато практикувате това изкуство. В опита да трансформирате враговете в съюзници, поставете себе си на тяхното място и покажете разбиране. Вземете пример от ситуациите, когато различни групи се обединяват за общо благо. Създаването на спокойствие, независимо от външния хаос, е целта на стойка. Представете си залез над спокойни води, оставете тези сцени да ви напомнят за ценността на вътрешния мир. Овладейте изкуството на чакащото. Не винаги се нуждаете от незабавни резултати. Както цветята разцъфват във времето, така и вашите усилия ще донесат плодове, когато настъпят подходящите обстоятелства. Поставете характера си над победата. Правете каквото е правилно и стойте далеч от ненужните битки. Художникът, който създава шедьовър, не бърза, защото знае, че всеки детайл е важен. По-малкото често е повече. Опростете живота си, за да намалите стреса и увеличите щастието. Всеки минималистичен подход предоставя яснота. Смирението е вашата истинска сила. Пуснете ненужното его и намерете свободата, която идва с него. Като хвърчило, което се рее високо в небето, когато пуснем въжето, така и вие ще стигнете до неочаквани височини. Понякога, за да постигнете победа, трябвате да се отдръпнете, за да съберете сили и ресурси. Подобно на войник, който се отдръпва с достоинство, да се върне по-силен. Бъдете светъл пример на добродетелите, които искате да предадете на другите. Впечатлявайте не с думи, а с действия, като човек, който обучава млад умен. Спомнете си всичките тези стоически практики и оставете вашето влияние да разцъфти като широка пътека, която се разгръща към хоризонта. Всеки ден е нова възможност да използвате наученото. Докато разглеждате тази вдъхновяваща философия, оставете практикуването на стоическите начини да ви води към стратегически и смислени победи. Нека вашето пътуване по стойките на живота ви отведе към баланс и удовлетвореност, свободни от излишни конфликти и основани на вечната мъдрост.